аз съм Дъндар Ники и сега играя в Village. Това е четвъртият ми епизод. Тук има лек лаг, за който съжалявам. И да, много съм зле. Тук сега се прибираме към нашата къща. Тук опа, те почнаха да видят. И да, сега си отивам, но минавам през земда. Опа, чак се направихме. Продължаваме. Сега реших да минем през земда. Като за по-бързо. Бях не да ви такам за това. Минавам от тук, че не си оферта. Виждате? Така, в къщата си. Чакай да си оправям сетове, метове. Омага на вандали. Вижте тук какво съм направил. Само да не е пълна тя коведача. Сега тук, къде е? Млад? Айде, къде е? И да. Сега на вашето внимание, ако обичате. Пранк къщата! Юпи! Да, пранк къща. Естествено всички работи за пранк, които са необходими. И сега идва още обсидиан. Отиваме да го вземем. Но мога нещо не съм се разбрала напоследък. Аз така се кашвам профилактично, защото имам някаква алергия. И не може да се разбера какво е тази алергия, но вас това не ви интересува, затова всеки мой клип кашлям. Сега да ви кажа. Не, че не пуша спокойно, както ме балаха повечето. Да, и да, отиваме. Само да ме видите, само да ме видите. Че ме видяхте, ама. И сега сте гмурне. Тук сигурно виждате новите стълбички, yes. Тук са само трима. Аз, Пахаре и Тони. Решил съм вече си скривам в чата. Така, сега вземем кирката. И да отидем на Baking 3 Efficiency 5. За секунди просто се показва обсидиана с нея. Така, отиваме до него. Ще направя още... Всъщност да взема един толчар, не? Както е приказката, че... Тя ми кофата си няма също с водата. Аз той ендърчет нещо най-важното съм си напълнил с бокути, защото бокът само ми ребе, че честовете не са подредени. И да, сега да вземем точно. Аз чаках да сложа точно един плагин, но не мисля. Не са го сложили за автоматичен рестарт на сървъра. И моля ви някой да ми прати интрото, не знам сега ако намеря някой да ми прати супер, по принцип съм без интро. Имах на първият ми епизод, на нещо си изтри. Интрото. Аз нямам интро, за Village Craft. Някой ми задейства, че съм благодарен. Отиваме въпросния обсидиан да го изкопаем, защото просто пранк трябва да се прави. Ама ти дел, ей сега те кастигам. Чап! Ох, топа то до мен. То като гърлът е взимате, не се ли чупи нещо? Тя да видим. Кърва е. Да, не се чупи. Не се чупи, ние защото бяхме водата, затова. Не се ли чупи? Мама им дева. Абе хора, последно Майнкрафт 1.6 ще бъде ли така закупен Майнкрафт, защото мен лично много не ми се вярва пък. Всичко е възможно. Да бе. Къде се тя тази
клета шива на скапана. Ето и ала. Виждате ли? Специално си кафе. Тъмън да го махнем. И взимаме си този човек, както вече казах. Вчера си мисля, че ям, а то сметам ендърпел. Само за момент, извинете. Да. И си мисля, че ям. И това ендърпелите си летат и Тъндърники, Twitter Ground. Ето го Crazy Joiner. Чакай да се схвърля си една копа вода. Си правим обсидиан. Така тук това място си го бях набелязал доста време и ще ги дойда да си взема лавата. То пранка още не е разрешена, но не мисля, че ще е така до безкрай. Да навестим тук там някой. Вече имаме си набелязани жертви, ако може така си изразва бокса. Но, опа, не се знае дали са те. Дано все пак да се получи. Готвили сме бая обсидиан за тях. И чакаме. Това пък как. Вече май ще станат стаки нещо. Абе, предлагам ви ще върна като изкопа обсидиана. И ето ме, събрах така едно добро количество обсидиан. И очакваме пранкаджиите. И разбира се голоплей да разреши пранка. Това очакваме. Но ти бе песен щастен. И сега отиваме да оставим обсидиана, дами и господа. Но първо съм решил да взема малко... Какво ще взема? Да, кокали. Взема малко кокали. И да ги занеса там, да го направим на костен пах. Защото имаме саплинги и пък нямаме костен пах. И да, отиваме. Мисля, че ето тук ги видях кокали, да, точно така ето ги. Правя лътъфък. Няма така лътъфък. Така. И отиваме. Единственото нещо в Майнкрафт, което не ви кефи как го направиха, е това с костения пах 2 пъти, 3 пъти. Това е единственото нещо, което не ме кефи. Иначе сте такива апдейти да пад хубави. Аз съм мисля, че купам Майнкрафт, дами и господа, ама не знам, чуда се. Защото сега съм на такава възраст, която е нормално да ме кефа такива игри, но след време ще ми бъде 40 лева. Зало, 40 не са кой знае какво, ама да чува се. Да, колко обсидиан имаме? Кажи 2 стака и половина. Да, някъде там 2 стака и половина. И пранкаджи, чакаме ви. Така. Бомбил. И да, ето така. Сме горе-долу готови за пранк. Вече, тук за дърво. Сега берем фермите, дами и господа, сигурно. Да ходи за дърво, да, ще ходи за дърво. Малко тъп епизод, но други път сериозно мисля да билдна нещо. Защото си нямам вече на идея какво да правя в клиповете ми. Кажете вие какво да постоя. Мисля, аз се чудам. Кажете какво да постоя, ако имам подходящите материали, ще го направя. И така. Малко дърво посъбера. Имаме хубава баба. Направя тия кер да събираш дърво. Въпреки че тези занятия не са много интересни, толкова че не си стоиш. Но няма начин и това трябва да се върши.
Ето хубавата базва Unbreaking 3, Fortune 3, Efficiency 4, въпреки че Xbox е така ли не установихме какво става с тази Fortune, кой пуска по повече дърволи. Бе, както и да е. Так се измълчава, но това не пречи да отидем за качествено дърво. Задунем тази спивка. Няма да го... Така, и отиваме. И за дървото, надявам се, че ще има дърво в близкост, иначе съм набал майката на това дърво. Ако черно е това, където е тук, го събирам и ще прибирам към вкъщи сега. Само с други ма гледат колко бързо става. Мисля да направим Efficiency 5. Това направо за секунди ти го дава. О, едно скелет. Човече, те ми правят приферно по-скоро. Така, а ти къде си? Пропускаме тебе, защото така беззащитен пуло. Нещо санахте ли, бе? Абе, чакайте, поне си да му стелите, защото... Те стели не трябват паяк. О, Очисте, бе. Говедо ни едно. И... Да си... Дозеем да... Оп. Топ епизод. Събиване на дърво, докато ще строим, дами и господа, ще строим. Мисля да е някаква щелска къща, ако вие не ми дадете идея. Не, пак ме стерят от някъде. Къде сте, бе? Стадъкчета! Това е спарта, бе! О, ес, добре ми стринг! 13 на воля. Мисля се подигам, даже тъмно и... Сега че долу ме гърмящите пиромани. Говоря за крипърите. И ще стане мазъл. Проверям се и стопвам клипа, защото няма какво да правя. Другият епизод ще стоиме. О, ес! Ето охите за вас, дами господа. О, Headshot! Даманек! Е тази овчицата, ако я хитна, това е за вас. И ще хитнаме как? Ама ти де. Ти на мене ли, бе? На мене ли, бе? О, хитнах я, май. Хитнах. Ето черната овца. По-скоро сивата. Ето ги пироманите. Мама ти дева. Вече ми е лутинг, сигурно ще да ми дадат повечко барут. Така, Много съм точен, просто слака. Някой ме бутна. Ето, точно. Връщам си зубите това. О, ес! Написи ще го факна. Пау! После съм уникален. Пау! О, те да ще ме преси. Гледайте, оп. Гледайте. Ох, едва ли ще видя. Бия, искам да му дай, господи. Твою. То. Просто ми е жал да ви бия, защото сте много. И още една стинка, още кой днеска да енчанта на лъкове. Това е всичко от мен на Вики. Надявам се, че епизод ви е харесал, и този епизод беше топ. Надявам се, че ви е харесал. Другия път стоим нещо, давайте в коментарите идеи. Ако този клип ще бъде качен в YouTube, така че ако и в YouTube някой ми даде идея и там ще го постоя. Иначе се насочвам към малка селска къща и ще реша за какво да направя. Тази кокошка ще е хитна за вас. Този пак също, а това зомби е за вас пак.
Ми виждате колко съм точен, сука. Леле! Зомбина. О, дропна ми картофче екстра. Това беше всичко от метода пътника. Надявам се, че клипът ви е харесал и чао!